благодаря, че кликнете на видеото и добре дошли в днешния клип, който ще бъде просто един влог. Ще покажа един full day feeding, или казвам на български ден в хранене. Ще покажа всички мои хранения. И както знаете, аз практикувам intermittent fasting, което предполагам се превежда като периодично гладуване. Не че гладувам, просто си изтеглям първото хранене колкото се може по-късно през деня. Така че периода, в който ям, е около 8 часа, а през другото време просто гладувате. Или не ядете, защото аз не гладувам чак толкова много. Но ето каквото новина. Днеска е висококалоричен ден. Както знаете, може би от предишните ми клипове, аз имам високи дни и ниски дни. Тази седмица евентуално може би ще продължа с 3000, днеска може да бъде 3200 калории, ще преценим, а в нискокалорични дни ще бъда на около 2000-2200 калории. Не си променям калориите, защото средното ми за тази седмица е 76.5, ако не се лъжа, по-късно ще покажа. И днеска се притеглих с най-ниското стегло, откак съм почнал този кът, което е 75.7, което означава, че аз продължавам да свалям дори на тези високи калории. Да, само в тренировъчни не са на високи калории. И все пак продължавам да свалям, което ме радва. Така, малко е късно днес. Вчера променихме часа и изтеглихме 1 час назад. Да, 1 час назад. И събудих се, леглото ми още не е оправено, аз съм мизерник. Спих едно кафе, изтропах се, не беше нужно това. И ще изляза да си направя обичайното кардио. Ще мина през магазин да се взема нещо за първото хранене, което ще бъде около 12 часа. И после смятам да ви дам няколко полезни съвета, информация за това как се чисти. И да, това ще се видим след секунда, след като се свържа кардиото, което трябва да направя малко по-бързичко днес. Кризи! Първият ми съвет е, ако видите такова хубаво време, не се забивайте вкъщи и да мислите по цял ден за храна. Зимата оправданието ви беше студено, ами сега като е топло, излезте, развържете се. Идеята е постоянно да бъдете активни. Колко сте по-активни, толкова по-добре за вас. Изгаряте повече калории и евентуално имате свободата, ако сте яли малко повече отколкото трябва, да не ви се отрази на фигурата. Run. Не знам дали е така при вас, но когато съм гладен, ставам голям задник. В момента съм супер гладен, защото е 12:40, а още не съм ял. Но ще го променим. И ето от какво ще се стои първото ми хранене. 450 грама смесени зеленчуци, броколи, карфиол, моркови, 250 грама безмаслена извара мероне, овесени ядки, посолител, какао, канела и кокос. Ето това ще използвам за да направя това. И ето го готовия продукт. 450 грама замразени, вече размразени зеленчуци с около половин пакет от изварата. Ще добавя горчица, защото горчица върху зеленчуци, да, Kaufland. Все пак съм студент, това е за зеленчуците. И ето тук имаме 70 грама овесени ядки, плюс 10 грама какао, около 3-4 грама кокос, малко канела и половин пакет извара. Разбърквате всичко, добавяте вода, микроволновата за около 5 минути, моята е слаба, така че изкарвам го, разбърквате с лъжицата, пак карате вътре овесени ядки. 1 литър вода, днес съм изпил само един, така че съм малко назаде. Ето това ще бъде моя мил. Ще хапна и после ще ви споделя моите трикове за това как да ослабвате. Как да чистите правилно най-добрия сникърс. Аз дори не обичам сникърс, но белия сникърс бих го взел дори пред Lion Bar. А това говори много, защото Lion Bar ми е любимия бар. За съжаление, това е последния бял сникърс, който съм виждал във Варна. И вероятно няма вида скоро. Сега след малко. Сега по-специално за българите, защото имам впечатлението, че тук в България всички още са забили в 80-те години на бодибилдинга. Искам да направя няколко прости изяснения. Не можете да правите точково изчистване. Не можете да си изчистите коремните мазнини, не можете само да изчистите паласките, не можете да изчистите само дупето, не можете да изчистите само
Ама тук на мен е човек, всичко ми е добре, ама тук бедрата ми са... Няма как стане, няма как. Работа е такава, че тялото е на този принцип. Изясним, че всяко тяло е различно. Мъжете най-често качват в корема и в кръста. Момичета качват най-често в краката и в глутеуса. Или тъй казано до парата. Но има случаи, в които, примерно в ръце, гръб и последно в корем. Това е защото всяко тяло е различно. Работа е такава, че там, където първо качвате мазнини, там последно ще свалите мазнините. Тялото не изгаря там, където вие решите, то изгаря където прецени. Ако сте в достатъчен дефицит, вие ще сваляте тегло, което ще бъде в зависимост от това как го правите, или мазнини, или мускулна маса. Надявам се първия вариант. Тялото ще почне да сваля мазнините първо от местата, в които примерно последно е качило, и последното място, където ще свалите мазнините, ще бъде или корема, или тази част, която най-много ви притеснява. Няма тренировъчен режим за бълкване и за кътване. Ако си увеличите повторенията, когато почнете да кътвате или да чистите, или следващото, което ще направите, ще изгубите мускулната маса, защото тази мускулна маса, която имате, сте изградили при килограмите, които сте правили при бълка си или в покачването си. Просто това означава, че когато правите 15 повторения на лежанка или пък 15 повторения на мъртва тяга, клек, вие използвате мускулна маса, която е нужна за вдигането на тези килограми. Вие нямате нужда от тази мускулна маса, затова тялото решава просто да ги разкара. Няма нужда от тях. Затова, когато сваляте, не, вие не увеличавате повторенията, за да изчистите. Това е пълна глупост. Просто трябва да се намалите калориите и да бъдете в дефицит. И просто се опитайте да държите килограмите колко се може по-високи и да не падат, по възможност дори да ги качите от тези, които са дигали по време на бълк. И ето сега няколко съвета, които ще ви дам, когато почнете да чистите. Не избързвайте със свалянето, защото ако, примерно, вашите калории за поддържане са 2500. Обаче, вие знаете от про бодибилдинга, че трябва да премахате всички въглехидрати и вие падате примерно на 1300 калории. Вие ще сваляте първите седмици килограми, нали, ще има ефект, но в един момент вие ще стигнете една стена. Това е защото тялото ви се е нагодило на новите калории. Обаче вие няма на къде да отивате надолу с калориите и се чудите даже в един период защо тялото ви почва да качва килограми, въпреки че ядете толкова малко храна. Сложно е, но общо взето тялото решава, че тези калории са важни, защото вие общо взето гладувате, то минава в защитен режим и почва да използва всяка добавена калория. Първото, което е, ще изгубите адски много мускулна маса, която се опитвали толкова трудно да качите през зимния период. Второто, което е, ще гладувате и ослабването ви ще бъде ужасно преживяване. Сваляте постепенно калориите, както виждате, аз съм в трета седмица и съм свалил общо взето, не знам, може би около 300 калории след първата седмица, в която съм почнал. Просто трябва винаги да бъдете в лек дефицит и го правете бавно. Теглете се всеки ден. Това означава 7 дена в седмицата. Теглете се, накрая правите средно аритметично. Всяка втора седмица сравнявайте сегашното средно аритметично с предходната, за да видите дали имате прогрес, дали сте свалили килограми, дали сте поддържали, дали сте качили. Ако не сваляте, свалете с още 300 калории и продължете. Следете си калориите и макронутриентите. Това се отнася към първа точка. Трябва да си следите калориите и макронутриентите, защото предимно трябва да сваляте калории от въглехидратите и съвсем малко мазнини, защото поне 20% до 25% от калориите ви трябва да идват от мазнини. Следете си калориите, за да може да знаете откъде да сваляте, защото ако не знаете колко въглехидрат приемате на ден, няма да знаете колко трябва да свалите. И ако не знаете колко калории ядете на ден, няма да знаете как да ги свалите. Не правете кардио. Какво искам да кажа с това? Това е, че не трябва да правите супер много кардио, като хората, които отиват и по 2 часа на ден въртят колелото или набягат на пътеката и такива работи. Единственото нещо, което ще си допренесете, е, че ще изгубите много мускулна маса. Това е защото вие изгаряте всичката енергия, която имате в тялото си, или така наречения гликоген, и когато свърши той, започва да използвате протеина от мускулите си, което е нежелателно. Единственото кардио, което препоръчвам аз, е или да бъде хит кардио, за примерно за 15 минути да правите хит кардио, или ходене. Следващото е позволявайте си изкушения. Какво искам да кажа за това? Примерно ето сникърса, който ядох сега. Позволявайте си на ден около 200-300 калории, зависимо с колко ви е дневния прием. По нещо сладко. Може би не всеки ден. За всеки може би няма да му върви да яде по толкова, защото ако си на 1000 калории, ако изядеш 300 калории от сникърс или от нещо такова, това не е много обем и няма да ти засити. Но от време на време, или особено ако имате повече калории, позволявайте, защото така вие ще предотвратите
изкушенията, които може би ви чакат вкъщи. Това е също нещо друго, което може би ще е от полза. Не си дръжте изкушения вкъщи или поне дръжте едно нещо, което примерно ще се вземате всеки ден и така, но не дейте да купувате кашкавали, шоколади и тем подобни работи, които само ще ви навредят, защото се изкушавате да ги ядете. Яще засищащи храни с висок обем. Това малко се противоречи с последното ми нещо, защото казах да ядете, нали, примерно 300 калории. Да, но това са само част калории. Другите калории трябва да идват от сложни въглехидрати, като овесени ядки, като може би ориз, или примерно картофи, или нещо, което има висок обем за калориите, които дава, да има фибри също, както зеленчуците. Както виждате, изядох 450 грама зеленчуци, пък те бяха общо взето около 150 калории или колко за целият пакет. Гледайте да ядете колко се може повече обем, за да се напълни стомаха, но в същото време да не сте приели толкова много калории. Това са няколко съвети, които мога да ви дам в момента. Сега ще запътя към фитнеса. Ще ви покажа, може би, един quick физик апдейт. Ще ви покажа последното хранене за деня и ще приключим с този клип. Отново ще направя овесени ядки, само че този път ще използвам 300 грама от тези овесени ядки от Lidl. Ще използвам 350 грама от обезмаслената извара на Жоси, посолител и отново ще сложа какао, канела и кокос. Ако искате да знаете как се правят овесени ядки, следващия път ще го включа. И ето това е другата част от вечерята ми. Това е хляб бонус с омега-3. Нека ви покажа само калориите, макросите. 165 калории на 100 грама. 7,7 протеин, 30 грама въглехидрат, от които, нека ви покажа, 22 грама са фибри, 1,1 мазнини, омега-3, 40 мг и витамини от някаква си група. Витамини група Б. 430 грама. Аз ще изям целия хляб. Днеска ще се превиша фибрите с доста. Надявам се утре да бъде ползотворен ден в Ензефа и ще хапна 3 домата, една краставица, които фактически ще гарнирам хляба, може да го направя като сандвичи или не знам. Ето така ще се фитна с макросите, малко нестандартно. Знаете процедурата, ето го финалното ми хранене. И ето го. Когато видиш някой като мен, който повечето му хранене са буквално от купи за салати, знаеш, че е сериозна работата. Това са даже 290 грама, не са 300 грама, реших да сложа 10 грама по-малко, за да спестя малко калории за какао и за кокос, защото все пак и те имат калории. Това са 290 грама овес, изварата, какао, канела, казах ли кокосови стърготини и адски много вода. Тези овесни ядки са брутални. Ето го целия хляб, който припекох. Тук имаме, да ви покажа, един зелен домат, един презрял домат и един перфектен домат, плюс една нарязана краставица, забравя и горчицата. Но общо взето ето това ще ми бъде храненето. Макросите ще бъдат на екрана. Просто нямам търпение да почна да ям, защото от 3 дена съм на 200 грама въглехидрат и днеска съм ял общо взето само около 70 или 80, не съм сигурен. Ето това представлява един full day feeding с мен, в който, както виждате, ям по 2 хранения, едно много по-малко. В повечето случаи дори по-малко калории, отколкото видяхте, и едно голямо, което ял съм много по-големи хранения от това. Повярвайте ми. Сега ще почна да се правя сандвичи и ще оставя овесните ядки да поистинат. Сандвичите ще изглеждат нещо подобно на това. Не знам дали забелязахте, но на апдейта аз днес се чувствам доста мек, ако мога да се изразя така, мек в смисъл, че имал съм дни, в които се чувствам много по-чист, отколкото днес, защото ям въглехидрат. От 3 дена не съм ял както трябва въглехидрат и мисля, че е заради това. Идеята е, че аз съм по-лек, отколкото бях и в същото време изглеждам една идея по-пълен. Така се чувствам поне и надявам се да ви е харесал клипа. Ако да, по случайност цъкнете лайка. Много благодаря, че гледахте. Peace и до следващия път.